въпроса в срока. Срока е тук вътре. А ние да свършим работа, ще видим. Ама не щетинък. Ако не им обещаеш, няма да дойдат. Другари, всичко зависи от организацията. Умри, но свръзка дай. Как да е бамбашка, бе? Какво значи това бамбашка? Раната е дълбока, трябва да се обработи. Е, бива ли да го оставя и да гоня Михаля? Ако не дойдете, ще подам рапорт. Добро утро, е, Краси! Хайде на слука! Нейната е занаят. 5 раждания на годината. Осторожно! Под всеки храст и под всяко листо! Да не остане нито квадратен сантиметър неохванат! О! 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 Нищо. Колега Трифанов! Дойдох да ми каже къде са се изпокрили дивите зайци. Всичко на този свят трябва да се знае. Тревата на тая ливада, ако кажат. Ще я преброим. Тревичка по тревичка. За ваше здраве! И за твое! Жените, жените... Хубави хора! Хубави хора! Хубави!